Националната априловска гимназия в Габрово. Днес тя е средно училище с хуманитарен и чуждоезиков профил. Носи името на своя основател Васил Априлов, който първи въвежда взаимоучителния метод на мястото на кирийното обучение. Гимназията е пряк наследник на първото новобългарско светско училище, което се открива в Габрово през 1835 година. Инициатори за неговото създаване били родолюбивите габровци Васил Априлов и Николай Палаузов. Пръв учител в училището бил Неофит Рилски, който написал и превел голяма част от учебниците. Напливът от деца в новото школо бил голям и то бързо се прочуло. През 1846-1847 година сградата се оказва тясна за многото желаящи да учат в него. Габровската община пише писма до Васил Априлов, а той от своя страна препоръчва да се открие едно място, което да бъде обширно, да има възможност за строеж на голяма сграда, тази сграда да има възможност да бъде прекарана вода, да има голям двор за децата. И така през 1847 година Априлов пристига в Габрово на едно общоградско събрание в двора на църквата Света Троица. Той поставя началото на подписката за събиране средства за изграждане на новото училище. Основният камък на гимназията е положен през 1851 година. За майстор, който да осъществи градежа, е условен майстор Козма. Той копае основите, започва градежа, но това трае близо 3 месеца. Средствата свършват, имало е проблем, тъй като той не е имал опит с построяването на такива големи, величествени сгради. Проектът за сградата на гимназията е направен от одески архитект под строгото наблюдение и напътствие на Николай Палаузов. Строежът на сградата е възобновен едва през 1872 година, като това е възложено на Уста Генчо Кънев от Трявна. Уста Генчо Кънев е роден в село Генчевци, Тревненско. Учил е строителния занаят при майстор Кольо Фичето и е работил рамо до рамо с него при изграждането на Беленския мост на река Янтра. За да построи Априловската гимназия, майстор Генчо трябвало да отиде до Одеса и лично да види Ришелевския лицей, по чието подобие било проектирано Габровското училище. Сградата е завършена през 1872 година и учебната 1873-74 вече учениците започват да учат в новото училище. През 1875 година завършва първия випуск и тук е мястото да кажа, че гимназията е първата пълна гимназия до освобождението, т.е. 7-класна. И през годините, през периода на българското възраждане, след освобождението, от тази гимназия излиза елитът на българската нация, който се включва в строителството на нова България. През 1872 година училището става гимназия, а от 1881 носи името Априловска гимназия на името на първия си благодетел. През 1935 година известният габровски лекар и общественик доктор Петър Цончев подарява на учебното заведение 100 000 лева за основаване на фонд за бедни ученици. 2 години по-късно съпругата му, Стоянка Кълпазанова-Цончева, която е дъщеря на родоначалника на габровската индустрия Иван Кълпазанов, дарява още 300 000 лева за гимнастически салон на гимназията, който се използва от учениците и до днес. През 1988 година училището добива нов статут, като се превръща в гимназия с хуманитарен профил. След още 4 години се преобразува в държавно училище и получава сегашното си име – Национална Априловска гимназия. Националната Априловска гимназия към днешна дата, 187 години след създаването на
на първото българско светско училище има 645 ученици. Обучаваме ги в 5 паралелки, в 5 годишен курс на обучение от 8 до 12 клас. 4 профилирани паралелки и една професионална. Чуждоезиковото обучение е застъпено при нас в 3 профила. Английски език с втори чужд език, немски или френски избираеми възможности, английски език с втори чужд език, испански, както и профилирана паралелка с обучение по немски език като първи чужд и английски език като втори. В паметната книга на училището през 1901 година дядо Вазов с много обича нарекал Априловската гимназия люлка на българското образование, прозвище, което тя носи и досега. А в учителската книга са подредени снимки на стотиците учители, преминали през гимназията до ден днешен. Друга книга пази имената на дарителите, благодарение на които училището е съществувало през годините. Сградата на Априловската гимназия е обявена за паметник на културата с национално значение през 1979 година. Тя е П-образна по форма и крие голям вътрешен двор, в който са погребани костите на Васил Априлов, пренесени тук след смъртта му в Галац, Румъния. Всяка есен на откриването на учебната година, новите ученици на гимназията полагат на гроба на Априлов клетва, в която се заричат да презират духовната леност и невежеството. Тук училището провежда различни свои церемонии и празници. Пред главния вход на Априловската гимназия на 1 ноември 1935 е поставен паметникът на големия възрожденец и благодетел Васил Априлов. Той е дело на скулптора Кирил Тодоров, който спечелил обявения конкурс от кмета на Габрово Илия Кожухаров. Откриването на монумента било съпроводено от голямо народно тържество, което съвпаднало с 100 годишнината от основаването на Априловската гимназия. Паметникът представя Васил Априлов в естествен ръст и с книга в ръце. В подножието на статуята 4 метални пластики изобразяват етапите в развитието на българското образование.